останици, да си играем на 8, само като внимайте и се отдавите. О! Дълбоки места и то се лечи. Ей, виж там, виж как завърта там водата. И влачи много. То та прирязва от тук. Ама то така беше гол, чисто, ние тичаме. Жито ли пораснало, което това ще потребва.